направят толкова тук. Так не го направят. Цяла България трябва да направят нещо. Пелник. Аз не виждам къде ще влезе вода в тази канавка, ама кара е. Така вали. Порой. Няма тук канавките в България, това е, не знам какво го измислил това нещо. Някъде го водата, иначе байте ли пъти там водата като кръпаш. Ще се стича в дирето, бе. Тая канавка да влезе в канавката, ако мислиш, ще се случи? Ще вали някъде, ще откара, къде ще откара. Всичко му метър. 8 км трябва да завим наляво. Рязко. Сръчно, тя не да реши. И като има ето бе водата вътре. И го от това. Фърчи. Клисура. Мамо ти да видиш. Тук да, тук бяхме ходили. Още ли? А? Кой имаше тук? Клисура, дето ли сега бяхме какво им поръчца? Не е тази клисура, бе. Е ли тя? Не. Ти знаеш къде е оная клисура? Горе беше. Тя е на 500 км от тук. Един резервоар бензин. Да, тя ясна да бъде, че ще бъде тази клисура. Тук и село някакво живо. Възможна е поява на диви животни. Ето в селото ли му? Прасейта. Ще не издат прасейта. Ай, бухало, дай живо прасе да издем. Опасен участък, клисура. Danger Zone. Можете да увеличите скоростта. Ама той шофьора Или си, ама аз виждам 30 на табелка, ма госпожа, как ме лъжиш той? Да се легнал полицай. Пешеходна пътека. Да се легнал полицай, да. Пивница, Кочо. Алкажите се наредили с биричките там. То за те е пивница, Не е певница. Не се знае дали няма да стигне до там. О, пази Боже, човек. А ще ги мина. Нам пиеше сам. Да търся пари от някой. Никой не знае къде ще е, какво ще е, що ще е. Божа работа е И всичко. те го вземеш да пиеш къде е то. Лъскав участък от пътя. Аз няма да пием и те ще прави, те, с шефите. Падащи камъни в Пускаме я. лъскав участък от пътя. И ще пускат, какво ще правите? Чакам бате. Смете да... То на сега ви е смешно, А, ще видите. ама то не е смешно. Какво да ми е смешно? Какво да ми е смешно? Но няма смешно. Мой да стане това мечо, не стартуй се. Катастрофи. Не се учава. Не се учавате, бе. Не си сакат, ще работиш нещо. Няма човек, няма България, няма такова законодателство, как където той да е защитен, разбираш. Знаеш колко съкат него, а? Да? Сега той е ем здрав, ем болен. Да. Не бе, тук никой не те е бава просто, бе. О, не, умираш като кучик, толкова с него, бе. Работиш до последната дупка и толкова, колкото му е цели. То за всеки се отнася. Да, ма да чакай утре, аз мога съм на това място. Да? Трябва прав всеквата нещо, не дай се Боже, тя модерни болят се да фащат. Сега е час след 5 км, трябва да завима се засилих, ще не пропусна. Камъните падат, туфни са. Провалила. Слушам, шефе, дай някой стинка, те ли мисля? Нашата фирма вика най-богата. Цигарите, щом ти даха, бе, знаеш, ще си сериозен. Ще викам шефе. Оплакват се кай, че не взимат пари, пък на банкета пият нашата фирма е най-богата. Как ти викаш, шефе, дай някой стинка. Имаш Охраната, някой стинка? охраната. Не бе, за маската. Заминайте го, ако че. Ай, вземи толкова хора само. Кой бе? Това е една скудия. Да. Знаеш по че се. Не, някой так гледа такова. Добре, че му мисля. Ева баня, топла вода. Хляб. Тигерка Да хапнем някой динер, О, Друго Кочо! нямаше друго. Той няма да или работи. някой пица. Ай, ще работят. Солети от някъде са. Самолетите от Турция летят, това.
Турция, Истанбул, Карагея. Тихо 4 км ще търча. Айде, Кър. кървам те. Кра. Пимпоро, айди приморско зове Мечо Лятоска. Стягай се. Взема ми каучо и Мамо, с каучо на приморско. Ще се пригръщат с бърката. Той ще вземе малко такова, консерви. И пак да се забрави горнището да го мисля. То пиян чайник. Или пък да вземе се опикай. Той направо се лаква. да се закача с малките миши. Бах, то сваляч. Той ако не беше памен, със сигурност чака да му напия. Честно ще го много път се окупак. Да бъдем и баща. Как случайно излязах? Не, То не е случайно, аз ще го търся. Точно 2 минути трябва да се забавя и ще да му префърлят кермитите. Арева. Тия муцуни ще го много път като... За какво? Спика се вънка на ресторанта на витрината, на джама. Точно така. Уния къде има камери, хората му е мутри и му обясняват като хората, той казва, какъв е проблема? Какъв е проблема, кай? Той се изпика на ресторанта на джама и вика какъв е проблема. Няма Бах, проблем. Няма проблеми, ма. Няма Ти проблем. префърлят кермити, как ще пуснат повече вътре? Го опаква. И сега да му кажеш, пак ще речем какъв е проблема, никога не направиш, никога не направиш. Другия път ще виж кой ще направиш. Кюстендилска област. Айде. Отбежаваме. Кюстендил, Велбаш. Велбаш го за трия. А? Аз се парема, баня. Айде. Хиляди метра, някъде е там ще. Едно е това да не изпревари. Чай да му направите една да му дам. Ама това ми бърза. Той не бърза, ама искам да ме изпревари, защото там не се знае има ли място за... Това трафик тъпно ще изпревари. Трябва ще му направя сега място да ме изпреварва, но той няма да иска да се пига. Пазарджишки, ако ми тръгна. Кони ми ти пасат, батя, коли не. Ще пристигнете в 12 часа и 00. Как? 12 часа и 00 минути, Димек. Дупница. Но тя всеки път ти... Ами тя ги променя според това как се движи нашето сигурно. Знаеш ли цял ден Мамо, си где къде вкърнаха ли тия допълно? Ти представяш ли Къде си? искаш? На пътя ли да ти ги оставят? цял ден си спустил. Чиста работа. Мините работят. Взимаш на малко гря без сега. Да, те толкова взимат един пастър, къде е 100 животни? След 300 метра завийте плавно вляво в посока към Северево. Само че е така блъска, тежи. Към Сепарево е първото, пак второто е... Завийте плавно вляво в посока към Северево. Към Сепарево е селото. Да. Ето къде завия това. Да. Его там и беше, само се парева, бъде. Сепарево. Направо кайфо срещу. Се парева и се парева, баня. Забранено изпреварването за автомобили, възможна е поява на диви животни. След 1,6 км се пригответе да Какъв завиете магла ли е, надясно. пушак ли е? Ма ферма. Конюрите. Тук няма нас да се взима. Постоянно животни. Взима да коли ще ги пасе, а он ги разкара. Ники да ти кажа, то пустоти, ама спокоен живот. Фащаш гегата и не те ебе нищо. Ти пуши года, Да, там той машина резервоар. с трошки и такова. Цял ден си накира. Взимаш една кошница Ние ляпи. той който солда... Да, то не е за всеки. Да, то Балкан. Той татко се влюбил от тия животни. Да, докато му си хоби. Той такова. дядо направо беше... Ама той стои живял очът, ще го искаш. Знаеш как му жал после за това? Като свикнеш един Мисля, път, му ден колко. Добре. като свикнеш един път и айде. Ами да. Тук горе рилските езера, а? Той е рила, виж. Моя колега само за прасета ми говори. Да, маняк. Да му отглежда прасета. Да. Той е ли? бе? Само прасета съм говори. Кой то младия пичи или другия? Кой е? Той буду. Армагански, Русия, рижа. Да. На колко прасета има? Три. Три прасета. Селен ли е? След 300 Кокошки, метра прасета. завийте надясно. И не, крави.